Благодаря. Честит личен празник на всички, които го отбелязват през днешния ден. Честит празник е и на всички военнослужащи. Сухопътните войски днес имат много специален ден, защото за първи път на 6 май те няма да участват в парад, нито на жълтите павета, нито в поделенията, а тук на Ново село ще бъдат демонстрирани способностите на сухопътните войски. Нещо, което е наистина показва реално.